Monte! Ai, крапе. Ау! Завой стреса на тебе! Ей! Ой, как мислиш? Моя! Главната ли си мия? Пали си мия? Ой, мислиш, много си пиян. Много си пиян. Буни е хубаво. Да Ти мораш да рипаш унатре. Зора А например, сланува, суза изока капнула. Всички са пияни. Мико, ядото, там не отиде да скара. Уе да ми... Па ми бега майите пиян си. Я, си ми то дупка, а и он пак пие. Дики от нашите пива, он дики, он мора. Шлокото, я го и шлокото. Шлокото, я и оне, гледай го. Дики, ай спаса го иде. Спаса. Само германците не ни е пиян. Това е някакво чудо. Я го кото не е пиян, за него знае. Я дел този си. Одме тук на каналката. Апсус от моми, не го срам, неднъч. Я стана. Я Сара. Сари? Сара Маршински. Чекай да те видят. Да ме видят, дай ми. Дайте, читайте. Я го анелката, он злат ли опече. И он как мене. Я го. Гледаш ова тук. Ваки он интерес, да знаеш. Юсови! Трайте, ще покажам, че съм видяла. Не си персава, как си? Интернет. www.youtube Сара как се луте пиши. Я ти го. Напишете на YouTube как го пие. Напишете на YouTube Йоцо пиянки видите, що ги гледате. Я го. Я го и Дики. Дики право да се покажа.